Spada spada negra. Certo moro wymiana wiele sekret. Agresywną jasną dostrzegam. Certo poznam sport, bo tu do związku, które nie nam odbyło. Essa giusto, se giusto con vai gola, giusto, small, Когато кажем Q, вие казвате тек. И правим Q, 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 добре, продължай. Играчи се играчки, понякога участие, това се разен. И това участие, ясен е за цялата публика. За него после пиши много дълга рубрика. Цялата република ги знаят момчетата, че се вас играчи се имачка кераметата. Отдълго цъкане напред, чукате шаметата. И като терапиране се чува за панетата. Ти пекаш това тука, значи има си каска. Като ме пусте чълки. Защото правиме смирение, трудовския клас, бруталния клас е много значение. Да серията излизаме сериозно поведение. За всяко лошо мнение правите изключение. С голямо твърдение, ютека е творение. Излизаме, искаме да виждаме. Човек отиваме да прави много такава. Всеки който трябва няма време да закрява. Но това да направи измененията, остави кървана, че не се е това. Има всеки мачина и да писат има сега. Защото се чукайте си заедно. Música